Какво да ви кажа? Село Свети Константин Пазарджишко сме. Отиваме на връх Прилочени могили, се казва. 1400 и няколко метра. Ето го отпред. Път няма до него, но пък има красиви неща. Сега се качим на някаква дупка, виждам. Вижте каква е красота. Гледай. Уникални местенца. Точно насред горичка. Водичката съм я взел, храна не съм взел, не ми трябва. Не, чак толкова. Видях, ама тя не е страшна дупката. Да. Това е върха. Прилочени могили. Ето и още една дупка. Окей. Красиво местенце. Горичка. Ето. Що дупки има, бе? Това е.